Здравейте, приятели, отново. Наблюдаваме заключителните минути на матча между така наречените ветерани и млади момци. Резултата е отличен гол на номер 11 Светослав Савов, тъй наречен лъвец на Бъба, 18/12. Отличен гол Светослав Савов. Четвърти на европейското за младежи и шести на световното в щат. Много класен ватерполист, бърз, маневрен, срязък старт, техничен. Всички качества необходими за голяма вадна топ. Няма гол. Аут. Вратата номер 13. Доктор Проданов. Номер 7. Отличен гол на Никола Дончев. Също много класен ватерполист. И той е четвърти на европейското за младежи и шести на световното за младежи. Никола Дончев, дами и господа, на вашите екрани. Номер 7. Резултатът е 19/12 за тъй наречените ветерани. Да. Ще стане системна работа и отказ от отказване. Това е моята рецепта. Тя не е меродавна на всеки. Отново номер 5, моя бивш съученик Калян Костадинов. Харито. Отличен пас и гол. Ето една атака по учебник. Учебник по ватерпол на живо. Калян Костадинов. Последният варненски ватерполист, който е на 8 място се класира на европейското в Вена в далечната 95-та година. Това е последният голям успех за българския национален отбор по върна топка. Универсален спортист, добър на всичко. Футбол, баскетбол, водна топка, бокс, лека атлетика, гимнастика. Аз се базирам на факти и знания, не на пристрастия. Все пак той ми беше съученик дълги години. Отличен гол! Но резултата е 12/13. Това е за сега от мен, дами и господа. Auf Wiedersehen, bis bald.